Най-бързият начин един мъж да съсипе живота си е да се убеди, че за него съществува само една единствена жена. Една жена не е пълната история на твоя живот, защото когато обвързваш цялото си бъдеще, щастие и личност само с един човек, ти предаваш цялата си сила на нея. Ти я превръщаш в своето всичко. Ако тя направи нещо, напуснете, предадете, промени се или престане да бъде човекът, който трябва да е до теб, ти губиш всичко. Това е истината, която повечето мъже научават по трудния начин. Тя може би не е била за теб. Тя е била само една глава, не цяла книга. Любовта не е да откриеш някой, който е съвършен във всяко едно отношение, а да се превърнеш ти самият в силна и уверена личност. Една истинска жена никога няма да те накара да се чувстваш така, сякаш животът ти е приключил без нея. Тя ще ти помогне да се изградиш и да растеш, а не да те съсипе. Истинските мъже растат, скърбят, оздравяват и след това отново се изправят. Защото единственият човек, който може да ви направи цялостни, сте самите вие. Ако все още не сте ни последвали, може би никога повече няма да чуете моя глас. Но ако ни следвате, добре дошли отново, вие растете всеки ден.